Елате да го разгледаме, да видим къде ще избе. Само не вдигайте шум. Елате бе. Как се нарича тази птица и аз не знам. Това от типа на гларус ли? Или е пътпъдък, не знам. Два, не го знам какво представлява. Прилича на патент. Какво си пиле бе? Какво си такова пиле? Летиш ли? Много странно пиле. Виж къде са скри. Къде са скри това пиле? Ей, пиле, какво си такова? Къде отиде? Въто е ранено ли е нещо? Това пиле плува, трябва да ви кажа, защото има плавни. Ама какво е, точно не знам. Какво си бе пиле? Къде отиваш? Ето там. Никой ли не знае какво е пилето? Това не е на пътпъдък. Не е пътпъдък, мам. Това е нещо, където плува. Дето се храни с това. Чакай да мине. Това да не е някакво. Ха. Не го знам какво е. И напълних си. Ау. Няма как да го видя. Отсъка. Виж един охлюв. Чакай да снимам охлюв. Всичко да снимам. Позови си към голям охлюв. Видя го. Ще го изядем ли? Да. Да го изядем на закуска, ако искаш. Хайде. Хайде, продължаваме към новия несебър. Я да го видя. Чицата снима ли? Снимай. Чакай.